Здравейте, мили хора! Добре дошли в моя канал. В днешното видео ще ви покажа 7 нови парфюма, които добавих в колекцията си през месец декември. Така, месец декември, месец на празници, веселба и обичаме да правим подаръци, но и обичаме да получаваме подаръци. И през този месец аз не издържах на изкушението и добавих няколко нови парфюма в колекцията си. Един или два от парфюмите, които ще ви покажа в това видео, бяха лансирани през 2025 година, а част от тях съществуват на пазара от няколко години вече. Но да, до сега не ги бях купувала и ми беше интересно да ги добавя в колекцията си. Най-напред ще започна с два арабски парфюма. Вече съм купувала арабски парфюми в миналото, но не бях много очарована. Запазих един и другите ги подарих. Те се отличават с ниска цена и добра трайност в повечето случаи, но за съжаление не винаги това е факт. Все пак, ако имате възможност да пробвате преди да купите един парфюм, това е още по-добре. Аз конкретно тези два парфюма ги купих този след препоръка, а този насляпо. Но не съжалявам. Марката Ахмед Ал-Магриби не е много популярна тук при нас. Честно казвам, никога не бях чувала до преди година. Една моя позната ми заговори за тази марка, че е бил много добър парфюмерист, били се ниши от парфюми и така. И някакси това малко ме зареби и си викам, че сега трябва да пробвам. Чуваме за Латафа, Swiss Arabian и тези по-популярните, най-вече Яра на Латафа и така нататък са много популярни, но аз лично за Ахмед Ал-Магриби не бях чувала допреди. И реших да купя този Scentic White или Scentic White. Като прочетох първоначално нотките, видях, че имаше бергамот, жасмин и кашмеран. И тези нотки са общи и с един мой любим парфюм. Това е Valentino Donna Born in Roma, класическата версия, OG, оригиналната версия. И това ми е любим парфюм за няколко години вече. Едно време беше моят парфюмен подпис, така да се каже. В момента имам една малка опаковка на Valentino Donna Born in Roma. И си викам, като приключа с този, ще си купя голямата опаковка, но като попаднах на този, викам, ще пробвам. Може и да се окажат като клонинги, нали, както се викат, както се казва в момента, нали, клонинги не са копия и така. И честно да ви кажа, изобщо не съжалявам, ако не на 100%, 90% прилика с Donna Born in Roma. За 1/10 от цената на този парфюм. Тази бутилка е 100 мл и платих по-малко от 50 лева. И вие, ако сте фен на тази марка, като мен, може да пробвате. Не е споменато в нотките, но мисля, че има и мускус вътре. Вторият арабски парфюм е този, пак на същата марка, Ахмед Ал-Магриби, Бидун Есам. Основните нотки тук са роза и удо, така че ако сте любители на парфюми с удо, ще ви хареса определено. То си е унисекс, води се унисекс, но често казано аз го намирам по-скоро мъжки. Но е много приятен парфюм, много дълготраен. Много добре се усеща и нотката на роза в началото, но след няколко часа някакси розата отстъпва на удо. Мисля, че това няма да изненада човек, който е вече запознат с парфюми на базата на удо. Много добра трайност за много добра цена. И много красива опаковка по същия начин, но това е много типично за арабските парфюми. След това имам два парфюма на Yves Saint Laurent. Основните нотки на класическия Black Opium Eau de Parfum са най-вече нотката на... Най-типичното е нотката на кафе, капучино и на бели цветя. За разлика, този е Le Parfum версията и има един квартет от ванилия. Ако сте фен на ванилията и обичате гурме парфюмите, може да го пробвате. Честно казано, няма да съжалявате изобщо. Ако в миналото сте носили Black Opium, класическата версия, ви се струва малко банално,
честно казано, вече от 10 години на пазара и Black Opium някак си загуби популярността си, но мисля, че Le Parfum версията е просто страхотна. Не съм сигурна, но май ще спират тази версия. Надявам се да не е вярно. Ще е много жалко, ако спрат тази версия. Ако имате възможност, идете и пробвайте Le Parfum. Квартет от ванилия не се среща навсякъде и наистина е много приятен парфюм, особено сега за зимата, когато е студено. Казано, това е парфюм, който аз лично бих носила и през лятото, и когато е по-топло, защото обожавам аромата на кафе като цяло. Този път имам Libre Le Parfum. Основните нотки на класическия Libre са марокански портокалов цвят и френска лавандула. Това е много, много популярен парфюм. Много харесвам парфюм и аз също съм фен на тази серия парфюми. И този път добавих Le Parfum версията. Този за разлика има нотка на джинджифил в връхните нотки. Има шафран и ветивер, което му придава изключително трайност. Libre като цяло е много траен парфюм с много добър шлейф. Le Parfum версията е още на по-високо, на последващо ниво. Много приятен аромат. Да, усеща се определено. В първите секунди усещаме нотката на джинджифил, която придава тази пикантност и свежест по същия начин. Какво друго мога да кажа? Libre аз лично ги намирам доста унисекс като серия. Оригиналният Le Parfum и този тук Libre Absolute Platine. Тук има повече концентрация на лавандула и според мен това не е просто дамски парфюм и мисля, че може да се носи и от господа. Следващият парфюм е La Vie est Belle Vanille Nude. Значи, определено този парфюм няма нищо общо с оригиналния La Vie est Belle. La Vie est Belle, основните нотки са ирис и пачули. И в миналото съм носила La Vie est Belle и едно време много ми харесваше, преди 10 години, когато току-що излезе на пазара. Но днес, честно казано, ми е малко в повече. Имам и фланкърът Oui La Vie est Belle, този, който е още по-концентриран на ирис, падия. И го имам от няколко години и не мога дори да го свърша. Ето. Но Vanille Nude няма нищо общо с останалите La Vie est Belle. Нотки тук май бяха жасмин, мускус и ванилия. Ванилията тук изобщо не е гурме, според мен изобщо не е някаква сладникава тип сладкиш ванилия. Дете и го пробвайте, според мен, ако обичате ванилия, няма да съжалявате. Последният парфюм от по-масовите дизайнерски е този на Mugler Alien Goddess Supra Floral. Да, това е версията Supra Floral. На тези парфюми са белите цветя, стил тюбероза, жасмин. Тук за разлика има нотки, които са много по, как да кажа, сочни. Има цвят на кактус и бодлива круша и пустинно цвете или пустинна роза, мисля, че беше. Да, определено първоначално се усеща нещо плодово и сочно. Нотките на бели цветя и на тубероза се проявяват малко по-късно, но тази сочност мисля, че остава дълго време. Поне върху мене, като пробвам този парфюм, тези нотки се усещат по-дълго време. И последният парфюм, който добавих в колекцията си е на Van Cleef & Arpels. Този Bois d'Amande от серията Collection Extraordinaire. Насляпо го купих. Не съжалявам. Нотките тук са най-вече лимон, бадем и ванилия. Да, лимон, бадем, ванилия и кедрова есенция, мисля, че имаше нещо дървесно. Преди да го поръчам, четох няколко ревюта в Фрагрантика и някой беше писал, че този парфюм ухае на бадемов кекс с лимонови корички и като прочетох това, си викам, този парфюм е за мен. Обичам цитрусови аромати, обичам да ми мирише на бадем, обичам да ми мирише сладко на ванилия, на сладкиш и така нататък. Все малко ми напомня на ето този на Dolce Gabbana.
Devotion и това се дължи на нотката на лимон или тук бяха лимонови корички, захаросан лимон. Мисля, че имаше и нотка на ванилия по същия начин, но са доста различни. Бих казала, този е по-летен и дневен и този е малко по-зрял като парфюм за по-специални случаи. Мисля, че нотката на лимон изчезва доста бързо. Тази свежест, която усещаме първоначално, отстъпва бързичко на нотките на кедрово дърво, може би тази дървесна част. И честно казано, не ми мирише чак толкова на сладки. Ванилията е доста приглушена. Конкретно, ако търсите парфюм според нотки и се спрете на този само заради ванилията, ще се разочаровате. Това бяха 7-те парфюма, които добавих в колекцията си през месец декември. Пишете в коментарите дали познавате някой от тях и кой е вашият любим парфюм за зимата. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим скоро в следващото видео. Чао!